вдигна кръвното, малко му прилуша. Леле, да, и вие в съблекавенци чуете, празнувате ли да спасяват треньора? Най-големият шаран, който си вадил, колко голям? Ми 23-300. Най-известната брада в българския баскетбол, българския Джеймс Харден. Ако някой ми види без брада, тогава ще е вече шок. Здравейте, приятели! Отново е време за игра. Днес е време за едно момче, което познавам аз лично от твърде много години. Това е човек, с който всеки, който обича баскетбол в България, познава. Дългогодишен национал, дългогодишна звезда, най-вече на Левски, но ще добавим и Лукойл Академик, ще добавим престой в Гърция, в Македония, ще си говорим за кариерата, за избора с най-известната брада в българския баскетбол, българския Джеймс Харден, но не, по-скоро трябва да кажем Чаво. Чавдар Костов ми е на гости, благодаря ти много за това, че си тук. Как си, Чаво? Супер! Идваш малко леко притеснителен. Виждам ти подут нос, превързан пръст, чакай да видим тук. Знам, че вчера имаше матч Левски Би с 20 точки, така че при победа се понасят болките, да, по-лесно. Болки. Кво има? Ми, последните два мача доста тежки за мен се оказаха. Разцепена глава, разцепен нос, така че надявам се следващия да се размина с нещо по-лекичко. Футбола. Голяма тръпка ли ти? Гледаш ли футбол? Да, доста. Продължаваш да гледаш футбол? Да, обичам доста да гледам футбол и предимно футбол игра на PlayStation. Как ще играем днес, защото вече от години тия Левски, ЦСКА, българските отбори ги няма в... Еми, ти ми каза, че играеш с Ливърпул. Да направим Юнайтед и Ливърпул? Да. Ако свърши както последното дерби, съм съгласен. Да, но ме свърши така. Как започна срещата ти с баскетбола, Чавдара? Баскетбола не ми беше първият спорт, който съм искал да, нали, практикувам. Спомням си ми, че бях се записал да играя волейбол. Ходих някъде около 2-3 месеца. Но някакси треньора не беше много сериозен. Доста отсъстваше и някакси загубих желание да... Значи българския волейбол е загубил за сметка на българския баскетбол. Ето една победа. Всички баскетболисти, нали? Те хората може би не знаят, но има едно такова вътрешно съперничество между баскетболисти и волейболисти. Съперничество няма, но напоследък волейбол обира всички така по-качествени деца, така че може би това е съперничество, кой да вземе по-добрия материал. И се насочих към баскетбола. Случайно ме закараха в залата. Тогава треньорът беше Иван Коконов, си спомням. Погледна ме и каза, ми то момчето горе-долу така високо, може би ще стане, нека да почне да идва, нали, два пъти в седмицата и така полека-лека се започна. Кажи ми обаче за уния моменти, в които почна да си даваш сметка, че може би ще се получат нещата с баскетбола. Много ми е интересен този момент на самоосъзнаване. Ми може би някъде около на 15 годишна възраст така осъзнах, че понеже доста хора проявяха интерес към мен и осъзнах, че може би ще стане наистина нещо по-така на професионално ниво. И аз тогава даже мисля, че преминах да играя за Академик Лукойл, отбора, който тогава го имаше. Тити ми помогна да отида към тях, понеже той отиде да играе, да бъде треньор там. И тогава вече, като ме почнаха да ме взимат и в мъжете, осъзнах, че нещата ще бъдат по-сериозни. Аз осъзнавам, че нещата ще бъдат сериозни, приятели, от момента, в който докато си говоря с Чавдар, дори не ме изчака нещо да си кажем успех, почваме такова, той е директно би център и започна да плете по терена, така че ще бъде драматичен този момент. Какво помниш? Какъв отбор трябваше да се налагаш? С кои имена трябваше да се бориш за минути на игрището? Аз в доста силен отбор попаднах и ми беше доста тежка поначално. Първата ми тренировка, като ме взеха в Академик, беше Прис Лодърдейл, Брайан Смит, Дечо Коешинов, Цецо Начев беше още в отбора, Юли Радионов. Стойков. Стойков, разбира се, Тодор Стойков, да. Как? Това е най-силният академик по това време. Еми да, по това време доста доминираше. Следващата година, нали, дойде и Ристе Стефанов, Чековски, взеха още американци, мисля, че Кенни Уикс беше, Донта Смит, които всичките бяха на... Това си играчи, нали, от NBA, бяха на моята позиция и конкуренцията беше много голяма. Оп, чакай сега да ти пук... Ей! И доста трудно се получаваха нещата за мен. И бях така и психически и физически мачкан от тях и ми беше много трудно. Имаш ли момент, който да видиш и другата страна, да видиш протегнати ръце, някой да те вземе под крилото, да ти каже, моето момче, виждам в тебе го има това нещо, работи така и бъди търпелив, ще станат нещата. Аз едновременно, нали, с мъжете тогава бях и играх и за юношите. Данчо Колев ми беше треньор, той е голям максималист, така да се каже. Много ме натискаше да тренирам и вярваше, че мога да направя нещо голямо. Така че съм много благодарен за
този престой, който бяга в академик като юноша, понеже много е работил с мен и със сигурно се оказал голяма така, подкрепа ми оказвал, за да мога да играе добре в мъже. И основното, нали, Тити Папазов и Марин Докудовски в първите ми години бяха голям спорт за мене, понеже ми даваха доста игрови минути. Да, когато си млад играч, ясно, че ще грешиш, да. Трябва да минаваш през минути, през грешки. И трябва да има много голямо търпение от треньорите, понеже без това нещо няма как да стане. Помниш ли за какво похарчи първите си пари спечелени от баскетбол? Няма забрана ли то. Това ми е първата кола, купих си едно BMW 94-та година. А, така е класика. Тройка с първата премия, която взех. Аз тогава ще даже нямах книжка. Трябваше да я взема след, може би, 2 месеца. Обаче викаш, колата е важно колата, да има. Да, задължително. Айде сега, айде! Аз малко викам и седосно, като играя, ама така е, спорта, знаеш каква е емоция, ти от тия хора ли си, защото на игрището си малко по-специфична, а и с тази брада, дето е пуснат последните 10 години, не мога човек да ви да се ориентира, да ядосваш ли се, усмихваш ли се. Не, като цел съм. Като играш на PlayStation, как си? Спокоен съм. И не фърчат джойстици и не чупиш. Много рядко показвам някаква така агресивна емоция. Да. Повечето си я задържам в мен. И какво ти е отдушник, добре, като нещо те ядоса, как? Ми карам се на жената. Поздрави, Ани, честито. Много добре. Но поне си отговори както е, викаш. Еми да, Саня, да се лъжи, не? За което и благодаря, че ме търпи така. Ма тя те търпи, казано на жаргон търпи. Това ще я кажа аз, казано правилно те подкрепя и ти е спътник в живота вече много години. Едно от така най-разпознаваемите семейства в баскетболните среди сте. Но кажи ми, как пък с нея се намерихте? За първи път се видяхме в залата. Мисля, че беше на баскетболен матч. Играхме улепкъп, тогава имаше още. Mm-hmm. После нейна приятелка ни запозна. Ох, така да се каже по-сериозно. Колко време ти е днес да очароваш бъдещето господин? Еми, нещата потръгнаха така доста леко с нея. Среща. Обикаляхме София доста време, кафета само сменяхме и така аз не направих никаква сериозна крачка. Значи натурално се случиха нещо. Да, после лятото ми е много спокойно, не се бяхме чували и после изведнъж тя ни писа по някакъв друг повод и постепенно нещата тръгнаха да стават сериозни. Колко години от тогава минаха? Еми, доста. Не е повече от 10 сама. Или толкова не? 15 години. Оле-ле. Чаво, пораснахме, какво става, защо? Да, за 33 годишни човек 15 годишна връзка не е зле, нали? Да, плюс това вие сте свършили най-важната работа, за която от сърце ви завиждам благородно. Да, дъщеричката ми, за която съм много благодарен, че... Как е малката? Ми много добре, расте, вече почва... Почва да не слуша, показва, нали, характер. Аз ще върна сега пак малко на баскетболна тема. И знаеш ли си наистина с колко титли имаш, примерно на България? Мисля, че на България мисля, че са 6. 5 с академик Лукол и тази първата миналата година с... Същото миналата година ти за първи път стана професионално шампион на България с Левски. Да, много се радвам. Което е доста странно, между другото. Много се радвам, че успях да стана шампион с Левски. Надявам се тази година да повторим този да успех. Да дублираш. Да. На тебе ти се налага някъде от 15-16 годишен да комуникираш постоянно с Константин Папазов. Това е един от най-колоритните образи, не в баскетбол, а в държавата, сигурно. Кажи ми, има ли нещо, което според тези хората в България? А, той без това е по време да им дадем да починат 5 минути. Което не знаят за Тити Папазов? Еми, със сигурност повечето неща хората го знаят, но със сигурност не знаят това, че ако някой има нужда и той може да помогне, със сигурност ще се отзове. На мен ми е помагал доста в живота, така че съм много благодарен. Аз мисля, че ако се наложи аз да му помогна по някакъв начин, със сигурност ще бъда този човек. Така че доста е различен Тити Папазов от това, което е пред камера. Пред камера. И със сигурност мога да кажа, че хората си мислят, че той спазва вече ограничения, знаци, пътни маркировки, но не. Продължава да ги нарушава, така че това е една от, може би, изненадите. Кои са тия някои човека, които мога да избориш, които още от юношеските години останахте близки, независимо дали сте играли като съотборници, съперници през годините в различни клубове, в национален отбор заедно, така някои човека, които имаш за братя от баскетболните среди? Така честно, аз съм така личност, че мога да ги изборя абсолютно всичките. Нямам никакви лоши чувства към абсолютно никой. Може би Веско Веселинов, който ми е и кум, е един от хората, които ми е много близък и се виждаме може би всеки ден. Той направо ми е част от семейството.
Да пробваме второто по време. Добре. Дано има повече, как се казва... Голи положения. Тя ми кажи сега, каква е разликата между футболистите и баскетболистите като менталитет? Мене са ми го задали този въпрос много пъти, хора. Със сигурност има разлика, но баскетбола тренираме дворазово, някои семейства, няма чак толкова време за така по-свободен живот. При футбол е малко по-различно. При тях се води някакъв слух, че обичат така повече нощния живот. А какво, баскетбол не го обичаме? Малко по-така прибрани са, да се казват, са момчетата. Е, са Салах. Това си вече... Салах, хайде върти! До играчите. Но и нивото на двата спорта в България са на съвсем различно, така че... Различно, ама и в двата има една горчивина, че имаме традиции, имаме и възможности, имаме и талантите, особено до една възраст. А в последните години нямаме кой знае какви успехи. Сега вие в баскетбола направихте нещо много голямо и няма не ти правят четки, но класирането ни за европейско последното беше нещо, което според мен твърде малко хора очакваха да се случи. Може би и треньора не го очакваше да биеме Латвия като гости. Беше наистина нещо феноменално и емоцията, която беше на терена, беше нещо уникално. Сега като върна лента назад и направо настръхвам. Емоцията беше уникална. Стана така, че всъщност последните ни класиране на европейско с баскетбол се случват, когато Росен Барчовски е начало. Затова ми беше интересно и ти го спомена, викаш и треньора може да би не го очаквал. Помниш ли какво ви каза Росен след мача? Мисля, че тогава вдигна кръвното, малко му прилуша. Леле, да. И вие в съблекавенци чудите да празнувате ли да спасявате треньора? Да, наистина, това не се ще говорим, да му стана леко лошо на терена, така загуби баланс, двете момчета го държаха. То това си, за него си е вече той една година, сега си е много адреналин, емоция и го преживя доста така емоционално. Но той си е късметлив, аз даже когато разбрах, че той ще бъде треньор на националния отбор, казах на момчета, че със сигурност ще се класираме на голям форум, понеже за да си добър треньор, трябва да имаш и късмет. Но със сигурност Росен Барчовски това нещо го има. И така и се получи. На такъв форум да отидеш си е доста приятно, нали, изживяване. Това на мен ще ми е трето. Направи си един анализ сам. Скаутинг анализ. Силни страни и слаби страни в играта на Чавдар Костов. Те от много време ми казват на мен, че лявата ръка ми е много слаба. Ама за толкова време още не са успяли да ме спрат надясно, така че не знам какво става. Да, сигурен бях, че е тук, ще те разсеем, като почнеш да говориш за себе си, ще спреш да играеш и града удари. Така е много трудно да говориш и да играеш, аз не съм свикнал, че така ние като играем в нас и с мълчание, концентрация. Твой отбор е в нападение и ти завършваш нападението. Избираш брутална забивка през човек или чиста тройка. И да си оставиш така китката, после да подразниш малко другата пейка, кое ще избереш. Ама не ми вкарвай гол междувременно! Страшен извакяр. Еми, забивка пред човек може би по-така атрактивно. Ай, порядко се е случва, вероятно, да. Отколкото ти. Еми, миналото година ми се случва с дощ. Имаше някои доста добри изпълнения, мия не седам, се отваряха така. Ти си сники забивач. Най-интересното е, че всеки път сега и на тренировки, така като влеза малко по-форма, нали, почна да скачам на, нали, повече и почват на всяка забивка на тренировка, почват да мерят коша, което ми е смисъл най-такова... Е, това е заради доброто настроение в отбора да те гаврат, че по принцип... Не знам ли е за най-доброто настроение, нека си много съмнят в моите качества на забивач, което мисля в следващите матчове да почна да го показвам вече. Имаш ли матч, стрелба, ситуация в кариерата, която не мога да забравиш? Може би имам един гейм уинър в Гърция, който ми е много така приятен. Първия матч за сезона, който беше. Първи матч за сезона, нов отбор, чужда, да, страна. Победен кош от тройката, губихме с две точки. Точно бъзър-битър. Да, бъзър-битър в последната секунда. И като за първи матч сезона ми тръгна много добре. Значи последна минута е... Е, сега е момента! Е, няма, то не е писано. 0-0. Сега, ако не ме фанеш на тази контра... Мен сме много съвен. Имаме история. Записахме история. Първи матч без гол. Двама баскетболисти играха футбол. Е, сега ви става ясно защо не трябваше. Не сме станали футболисти. Кариерата ти така погледнато е страхотна. 6 титли на България, национал, 3 класирания на европейско. Казвам ти го, няма от какво да му намериш кусур. Ти търсил ли си кусури? Мислял ли си за това дали имало ниво, което не си стигнал до него? Със сигурност има ниво, което не съм стигнал и това си е лично заради мои решения в живота, които съм, нали, взимал. Може би ако съм наблягал в един период, като влезнах вече в мъжете някъде около 18 до 21-22 години повече на тренировките, а не на
някои други неща извън баскетбола, със сигурност може би кариерата ще ми се развие по съвсем. Знаеш колко малко хора ще си го кажат така, още докато са активни спортисти. Мене това ми прави впечатление. Знам къде ми е грешката. Излизания с отбора, но на тази възраст, когато нали, отбора излиза и те като голяма част от отбора са на 30 плюс, а ти си на... Да, те са мъже с установен живот, семейство. Първо трябва да се доказваш и да тренираш и да такова. Излизаш с тях и не обръщаш чак толкова внимание на тренировките, ти се отразява по някакъв начин. И тогава ми изгледа малко така име на човек, който гледа повече да излиза, да не тренира, но доста бързо се взех в ръце и намерих така баланса, който трябва да бъде между нали, извън залата и залата. И може би затова сега на тези години продължавам да държа едно така добро ниво. Също, дами и господа, освен най-голямата и най-като качество и като размери брада в българския баскетбол, тук виждаме и първата въдица на българския баскетбол. Запален риболовец. Да, как много... се роди това твое хоби? Ходиш на риба от малък или покрай баскетбола те научиха? И от малък ходих така на различен вид риболов, нали, за всякаква риба, но вече съм се концентрирал така за шаранджийски риболов, което ми е наистина много Шаранджи. Голямо хоби и всяко свободно време, което жената ми даде да имам. Когато ти разпише да, присъствие. Кажа, може. Най-голям шаран, който си вадил, колко голям? Ми 23-300. Това си е трофейна риба на брана. Това си е много, може би детето ще бъде след 10 години. На 2 килограми. Обаче в риболова, в баскетболните среди в риболова си има една мини мафия. Весо Веселинов, който ти е кум, е ясно и той е в риболовната мафия. Тенчо Банев е рибар. Васко Евтимов, чакай, Васко Евтимов да, в Инстаграм. В момента мисля, ден че след ден му виждам само шаран, по-голям от другия от предишния. Тая група четворка, тия четирима такава, това ли сте големите? И Хриси Димитров. А, Хриси, как пропуснах Хриси Димитров? Доста забавно, много смях, истории. Имат траш-ток. О, със сигурност, особено Биг Вас, когато е за риба, той постоянно иска да има състезание, кой ще хване по-голямата, кой ще хване повече риба. И е доста забавно, със сигурност. Васко, има ли по-голям улов от това? Ми, горе-долу са там и неговите килограми. За сега мисля, че Хриси Димитров е с най-голямата риба, която от така баскетболната сега, която да. Ходи за риби. Решението ти да пуснеш тази брада беше преди дълго години и по медии си дал интервюта за нея, веднъж беше махнал цялата да. Хората, не се чуят кой е този човек. Беше ли провокирана от нещо? Ми всичко тръгна като цяло от един баз в Гърция първата ми година. Тогава бехме фанали с един от футболници, нали, кой ще издържи по-дълго време, без да се обръсне брадата. Да. И така и свърши сезона и аз няма обръснах. И тогава си спомням, мисля, че беше в националния отбор. Тити Папазов ме умоляваше, казваше, не мога да гледам повече тази брада. Ние бяхме в Германия, тогава играхме с Германия матч и то беше голямо надумане на главата, не да я махна. А тебе това те мотивира само да я опуска. И тогава даже той има някъде клип, нали, как ме бръсне за първи път от... Не знам колко време. Но ти после остай пак. Е, да. Аз вече, ако някой ме види без брада, тогава ще е вече шок. Ма така си перфектен за децата на семейните ви приятели. Винаги на Коледа можеш да се предрешиш да, като дядо Коледа. Ти това си го правя вече. Всеки мекани, да. Имал съм едно такова посещение при Митко Ангелов, треньора сега на Лески. Бях се преобразил на дядо Коледа и наистина доста добре се получи. А дразнат ли те или по-скоро ми се смешна? Тя малко първобитна, първосигналната реакция, нали, българският Джеймс Харден. Джеймс Харден е супер звезда и точно разпознаваем най-вече извън баскетболно с брадата си. Еми аз ако се така върна лент назад, нали, мисля, че пускам по... Преди той да я пуска. Да, преди е по-що той да я пуска, така че... То аз не съм сигурен, той май е по-малък даже от тебе, така че... Да, мисля, че една година по-малък. Да. Не, нямам никакви проблеми с това. Кой ме сравнява, тя брадата доста така добре седи върху мен. Мисля, че по-добре даже седи на мен, отколкото на него. Чавдар Костов, чиято брада със сигурност е по-добра от тази на Джеймс Харден, българският баскетболен шампион, национал, момче, което здраво е стъпил на земята в Game On. Надявам се, че се забавлявахте с нас. Чао, благодаря ти от сърце, жив и здрав. Благодаря.